Задържани извършители на побоя на младеж от пазарджишкото село Овчеполци. Днес потърпевшото момче подаде жалба в полицията. Повече ще ни каже сега Тина Ивайлова. Добър ден, Тина. Добър ден. Ангел Калеев вече е задържан за 24 часа. Той се намира в районното управление в Пазарджик. А ние се намираме пред районното управление в село Овчеполци, където в момента 17-годишният Митко, придружаван от майка си, пуска жалба за това, което се случи с него в събота вечерта. Аз с теб съм равен, така ли? Ако те не му искаш да ме биеш, това означава, че смерам. Ами аз ако реши да те набия. 21-годишният Ангел Калеев е заснел своето издевателство над 17-годишният Митко. Момчето разказва, че с нищо не е предизвикало агресията на Ангел. Той вика ми, днес ако те набия, и той вика ми, ако ме набиеш, ще ме набиеш. Помо ти направя нищо. Той вика ми, ами ако не те набия, ако не ме набиеш, значи сме рамни с него. И той зимата му дай двоем ръка срещу лицето ми. След това ми кака, залегни долу. И ако реши да те утрепя, какво ще прави? Какво ще прави? Какво каза? Лягай долу, бе! Лягай долу веднага! Лягай долу, бе! Лягай долу, бе! И аз легнах долу и му удари в корема. И след това му удари по полицето с ритник. Побоят се случва в събота около 19.30 часа в центъра на селото. Какво каза, че аз с теб съм равен? Аз циган ли съм, бе? Не си. Аз циган ли съм, бе? Не си. Побойникът е Ангел Калеев на 21 години. Преди броени минути колегите ме информираха, че той е установен и задържан. Според кмета на селото, това е първият подобен инцидент. Ето този клип взриви интернет. Разбирате ли реакция? Аз го виждам за първи път. Значи при мен нито е постъпвал сигнал, нито писмен, нито устен, нито при кварталния. Нещо да вземем отношение. Аз го виждам за първи път и от това се разбирам, че това се е случило. Реакцията на сегашния кмет, без участието му във всички тези проблеми, които стават в Овчеполци, смятам, че не са така случайни, защото това не е единичен случай в село Овчеполци. Все пак, пребитият Митко е посетен от кварталния и кмета. Днеска дойдоха с кмета и даже казаха, викам, извинявам се, Митко, така и така. Кой така каза, извинявам се? Ами той е дето нека ме наби. Довете го, доведе да ти се извинат. Да. Те ми се извиняха. Това са пълни глупости. Просто ходих, защото ми се обади кварталния, че съм звъннали от дежурния от Пазарджик, да отидем да погледнем как е момчето. И дали има някакви проблеми. И какво ви каза Митко на вас? Били ли са му? Каза, че не. Днес битото момче ще подаде официална жалба срещу насилника си. За новините на Нова Тина Ивайлова. Жалбата на Митко вече е факт, а Ангел Калеев е задържан в съседното село Черногорово, където допреди година е живеел с майка си и баща си, които в момента са в Италия. Той не е оказал съпротива и ще остане в ареста за 24 часа. Тина Ивайлова, благодарим.